Здравейте хора, аз съм Сашо Гик, а днес ще играем Clash Royale. Искам да ви покажа нещо. Бях в турнамент, а от този турнамент спечелих ето този чест. Номер 1, я да видим какво ще ми даде. Само глупави карти, нищо. Имам да отварям още честове. Само глупави работи ми се падат. Между другото, аз съм Арена 7 и днеска ще ви покажа дек, с който ето с този дек стигнах от Арена 5 до Арена 7 и почти до Арена 8. Между другото, преди няколко седмици, преди 2 седмици, спечелих Спаркито, което е легендарка от Golden Chest. И сега ще ви покажа някоя битка. Сега със сигурност ще ме биете, ама ще се постарая да не загубя. Топа ми пусна Гоблин Хът. Аз ще му пусна така. Хоки Мускетар. Сега да се оправя. И къде ми пусна тия барбарени, бе? То ще ме бие, той сигурно има и още такива карти. Той играе с някакво подобие на трол дек, ама я да видим. Трябва да го бия просто. Защото този дек е много добър. Искам да ви покажа, защото ако не ви го представя в добър аспект, вие си помислите, че не е чак толкова добър и в един вид аз направо ще им пусна Fireball, че не ми се занимава. Сега ще им тръгна на ръш с цялата тази армия. Да се чудят какво да правят. Сега ще почна да дефензвам. А по другото крило ще тръгна с
Ето, победих, а един левел над мене. Еми, това е, победих. Арена 7 съм, да ви покажа в този клан, в който съм. Това е клан на квартала. Почти същите хора, има и някои нови играчи, които са и в Топалка БГ. Клана ни на Clash of Clans са България Лиан, е клана ни на Clash Royale. Ето, аз съм първи. Сега ще ви покажа някои други. Ето го Яско. Това е един приятел Ясен, който държи Жорко и Джъсти на Clash of Clans. Ето го. Имаме и сега ще ви покажа това Вало. Той обаче я почва наново, защото си беше забравил предишните акаунти. Обаче вижте колко е станал добър. 1100 нещо. Защото той има и още профили. Чакайте сега, ето го Валката 012. Той не е и лидера Вало, ето, обаче това има стария профил. И си помнеше паролата. Чакайте да дам донейт. Сега ще ви покажа още една битка и това е от мен за днес. Пак девятка. Той е сигурно ще ми играе с някоя легендарка. Източих му почти едната кола до край. Хубаво е, като сте Арена 7 и Арена 6, че повечето ползват Hog Rider, Гигант и затова е хубаво да имате в дека си някое оръжие или сграда, защото да може, като ви пусне Гигант, той да отиде при кулата, при оръдието, а през това време страничните да го убиват. Хубаво е да имате и Валкирия на тази арена. Да имате и запили, стрели, защото, както виждате, той пуска миньони. Обаче аз нямам зап. Имам го, ама не съм си го сложил в дека, защото със стрелите са ми по-апгрейднати. Да не стават някакви такива грешки. Сега ето, сега пускаме Уиче. Той много действа на миньон хорда. Сега пак така ще пуснем това. Той ни взе едно такова, обаче и ние ще му вземем колите. Не трябва да ги взима другите кули, но сега ще му тръгна на ръж и умирга.
Сега ще му пусна Fireball и ще му се смея най-нагло. На този съм сигурен, с който играх, че дека му е 4 или над 4 елексир. И да проверим. Близо бях 4, 9 приблизително 4. Обаче, за какво му е голямата ракета, като тя е 6? Да беше ползвал Fireball като мене. Голямата ракета обаче взима повече кръв на същото ниво. Ако имате спарки, може да ви покажа и един дек с спарки. Това на шега го правих, не този. Трябва ви гигант. Witch, мускетар, валкирия. Хога да го махне, слагаме скелети. И на място не слагаме скелети, гоблини. А на мястото на спелката така слагаме Fire Spirits. И това е моят дек, с който паднах, когато получих спаркито. Аз бях паднал от арена 7 на арена 6 и тогава от Golden Chest го спечелих. И с този дек се върнах пак на арена 7. Ама аз паднах много надолу, под 1900 купи бях, 1800 и нещо. И с този дек много работи, само да си го прехвърля на другия, за да може като пусна битка после да не се объркам. Това беше всичко от мен, надявам се да ви е харесало. Ако искате, влезте в този наш клан България Алиан. И това е за сега от мене. Ще правя и много още видеота, но се надявам да имаме и абонати в канала, за които да го правя. Чао и лек ден от мен!